Затворени комплекси, небостъргачи, зелени и устойчиви сгради. В света на недвижимите имоти инвестициите никога не спят. Преди време строително-инвестиционната общност видя своето бъдеще в умните градове. В тези смарт-сити пълни с електроника, сензори и най-различни джаджи, измерващи всяко наше движение. Но технологиите се развиват толкова бързо, че на хоризонта се задава друга суперзвезда – градът на знанието или Knowledge City. Идеята е следната – хората да се възползват в пълна, неподозирана степен от управлението на ресурса на знанието, от цифровизацията, от биг дейта, от изкуствения интелект и от най-върховите технологии, а населените места да се превърнат в интелигентни градове с високо качество на живот и бизнеси, базирани на иновации. Защото едно е сигурно – знанието е важен и недобре използван акселератор за икономически растеж. А кое е The Next Big Thing в световен мащаб, ще разберете на Bloomberg конференцията на 16 октомври в София.